Здравейте, любознателни момчета и момичета! Добре дошли отново в светлиния канал на Академия за душата. Аз съм Ани Пондева, ментор и майстор-лечител, преподавател в тази академия. Днес искам да ви запозная с 9-тия светлинен курс, който е изкуството да бъдеш майстор-лечител. Както са 9 планетите в Слънчевата система, също така са 9 светлините молитви в завета на цветните очи на светлината на учителя Петър Дънов. И въобще 9 е едно сакрално число. Така са и 9 курсовете в това цялостно обучение за изучаване на свещеното лечебно изкуство и любовта към душата. Как да се научим да обичаме своята душа, да обичаме себе си. Това е част от Христовото учение. Това е част от древния орфеизъм, част от атлантската духовна школа и всички тези 7 духовни школи, които са преплетени така интересно и умело в цялото това обучение, във всички тези 9 светлини стъпала, които са така с лекота надграждат вашите познания и така бих казала ви дават възможност да развивате вашите дарби и заложби, вашите тези светлинни практики, които са доста много във всичките 9 курса, които вие може да ги практикувате във вашето ежедневие и да по този начин по-бързо да се развивате, по-уверено да стъпвате по своя път напред. Така вие ще развиете различни способности, като например една особена чувствителност към околния свят, към това да разграничавате доброто от злото. Това е изключително важна дарба, дарбата за разграничаване на доброто и злото, защото в днешния свят всичко това се размива. Днешната култура размива тази граница и младите хора особено е много трудно да правят разлика между добро и зло, между красиво и грозно, между мрачно и нещо, което носи светлина и нещо, което не носи светлина, примерно. Нещо, което е мъдро и нещо, което е неразумно, примерно. Ето това разграничение е изключително важно да го развиете в себе си. Но в този 9-ти курс, изкуството да бъдеш майстор-лечител, това е най-високата октава от всичките 8, 9-то стъпало, което ще ви даде едно така прояснение и ще прояснение към това как вие да използвате целия си потенциал, за да си помагате на себе си. Не да търсите помощ отвън, да търсите лечители, врачки, баячки, да търсите хора с свръхдарби, да търсите лекари, доктори и така нататък, а да се научите вие самите, чрез всичките тези похвати, чрез всичките тези задачи за самостоятелна работа, за самопознание, за разчитане на психосоматиката между проблема и какво иска да ни каже душата, когато тялото страда, за това да изучите как може да лекувате душата, за да излекувате тялото си. Всичко това дава една невероятна яснота, една увереност, че сте на правилния път. Това е курса, който ще ви даде, ако вие направите един по един всичките светлини стъпала и стигнете до 9-то, то ще ви даде така накрая чувство за възторг. Нещо, което сте преоткрили, то е прекрасно, то е възхитително, то е фантастично на базата на всичките
7 духовни школи и пробуждане на нашия български корен, вие ще видите колко невероятна сила ще ви дадат тези курсове. И как вие ще станете самите вие един съвременен такъв просветен деец за хората около вас. Защото всички тези нови идеи, всички тези нови светлинни практики, методи за работа, всичко, което вие ще научите, ще искате да го приложите в практиката си и да го споделите с хората около вас. Така че споделите цялото това познание. То променя съзнанието, променя навиците на хората, променя начина им на живот към много по-осъзнати, по-здравословен начин на живот и с много по-дълбока връзка с българския корен, национално самоосъзнаване. И това, което тези 9 светлинни курса ще ви дадат, което аз също за мен беше едно преоткривателство на моята способност да канализирам изключително с лекота тази информация, която идва с висше при мен. Защото всеки един курс не е следвал точно определена, как да ви кажа, план, график. Всичко е предадено изключително благодарение на чувство-знанието, силната интуиция, шестото чувство, какво е нужно от цялото богатство, което е несметно богатство от тези 7 школи, да бъде предадено тук и сега, за да ви даде сила да надградите себе си. Ето защо ви каня сърдечно да станете част от Академия за душата и да се запишете за всичките 9 светлинни курса, или ако не сте направили само 9-я, направете го. Вие ще останете много доволни, ще останете възхитени от това, което ще научите и ще препознаете себе си. Най-важното нещо, ще препознаете лечителя в себе си, ще препознаете мъдреца в себе си, ще препознаете добрия стопанин в себе си, ще препознаете духовника в себе си. Също. Защо не и добре материално устроения човек. Така, с една градивност и с почтенни добродетели, вградени в себе си. Това е нещо изключително важно в днешно време, което липсва и ще го усетите. Ще го усетите по време на тези курсове. Те ще ви дадат огромен заряд. Много от моите курсисти, които взеха целият пакет, много от тях успяха да изгледат всичките 45 светлини семинара за много кратко време. За 10 дни, за 1 месец, защото те споделят, че не могат да спрат да слушат, да гледат и да работят с тези светлини курсове. Толкова така са поглъщали познанието и била е жадна душата им да си припомни да научи всичко това. Защото вие ще си припомните много от мъдростите, които сте чували от вашите баби, от вашите предци, майки, бащи, само че в една много ясна форма поднесена, формата на краткото видеообучение, но изключително пълноценно. Благодаря ви, че бяхме заедно. Пожелавам ви светлина и любов по пътя. Бъдете мъдри и благословени и Бог да е с всички нас.